Здравейте, малки котки! Терапията беше нещо, което преди време сме се надявали да не ни потрябва. Типичният балканец се ужасяваше от това да признае болките, страховете и чувствата си, от страх да не излезе случайно, че наистина ги има. Да ходиш на психолог означаваше, че нещо яко ти хлопа дъската. Нещо съвсем не е уред. И трябва да се прави много тайно, защото е голям срам. Но след като Gen Z и милениалите грижливо премахнахме стигмата от терапията, днес психическата осведоменост се превърна в белег на социална и емоционална интелигентност. Клиничните термини станаха част от ежедневната ни реч, но дали ги разбираме до край добре? И има ли реалност, в която използваме терапията, за да обезоръжим врага? Първо е важно да уточня, че аз по никакъв начин не съм психолог, терапевт или пък друг вид специалист по ментално здраве. Въпреки че така изглежда бабло. Това, че го виждаш в интернет, не значи, че е вярно. Тук съм, защото като забележа социална тенденция, имам нужда да я схвана. А в случая забелязвам, че всеки втори е нарцисист, всеки партньор е токсичен, всяко некомфортно преживяване е травматично, даже не травматично, а травмиращо. А ако някой не е съгласен с това твърдение, то той е гаслайтър и аз слагам своите емоционални граници. Аз съм не по-малко виновна за употребата на тези термини за щяло и нещяло. Термини, които в миналото са били задържани зад кориците на учебник по психология или зад стените на терапевтичния кабинет, сега са общо приети етикети, с които назоваваме връзките с близките си, с семейството си, с приятелите си, с бившите си. Да, младите хора повишават вниманието към важността на менталното здраве и значението на терапията в реалния живот, но този терапевтичен език белег ли е на прогреса ни като общество или по-скоро е поредният ни механизъм за справяне с ситуации, които не разбираме напълно? Защо се чувстваме по-силни и компетентни, когато използваме сложни научни думички и дали погрешната им употреба всъщност не уврежда връзките ни, засилвайки епидемията от самота? Истината, както обикновено, е по средата и днес ще се опитаме да я потърсим. Глава 1. Терапевтична реч. Какво реално е терапевтичната реч? Употребата на научни, клинични термини, като травма, посттравматичен, ОКР, тригър, токсик, нарцисист, извън терапевтичния час. В полза на терапевтичната реч идва и изобилието от информация в интернет. Психологията изглежда достъпна за всички ни. Само на 2 клика разстояние сме от това да се превърнем в терапевти на най-добрите си приятели или пък да назначим ChatGPT за наш личен психолог. Изповедният характер на социалните мрежи, особено от пандемията насам, също благоприятства за възхода на терапевтичната информация, тъй като в тях се харчи естествеността, уязвимостта и споделянето на лични преживявания. Затова е много вървежно да говорим за предполагаемите си травми. В реалити форматите влизат хора, които са поощрявани от редакторите да споделят болезнени откровения за себе си, за да може обществото после публично да им направи психологически анализ. Особено компетентно се изказват хора без психологическо образование, но пък с много сериозен стаж в социалните мрежи. И да, страдания има навсякъде по света, особено в някои части, и говорейки за личните си вътрешни преживявания, назовавайки емоциите си с правилните думи, така че да бъдем разбрани, е прекрасно. В кой момент уеднаквяваме терминологията си за вътрешния ни свят с цел свързване и разбиране и кога започваме да я използваме като оръжие срещу всеки, който не е съгласен с нас? Преди да бъда разбрана съвсем погрешно, трябва да споделя, че аз съм голям поддръжник на терапията. През последните 5-6 години редовно посещавам психотерапевт, споделяла съм за това навсякъде, където мога и смятам, че всички трябва да имат терапевт, с когото да се срещат често. Въздържам се от това да препоръчвам такъв, защото вярвам, че човек трябва да открие своя през добре изпитания метод проба-грешка. В часовете със специалисти получаваш индивидуален фидбек, който не би могъл да получиш от който и да е твой приятел, камо ли пък от ChatGPT. Защото според Harvard Business Review това е най-широката употреба на ChatGPT – личен психолог. Представяте ли си? А в социалните мрежи виждаме нарастващ брой психолози, които развиват профилите си, някои от тях са със статут на инфлуенсъри, но добрата част от тях избягват да дават генерални решения, само нюансирани насоки. Говорили сме вече за това как алгоритъмът ти предлага съдържанието, с което ще се съгласиш, и същото е и с терапевтичното съдържание. Знаете ли, например, че цялата история с езиците на любовта е пълна измислица, която просто много добре се котира в обществото? Да, говоря за 5 езика на любовта. Думи, време, подаръци, грижа и допир. През 90-те години пастор Гари Чапман, който се занимава с брачни консултации в Северна Каролина, написва книгата «5 езика на любовта. Как да изразим истинска отдаденост към партньора си». Книгата моментално става бестселър и е преведена на над 50 езика по цял свят и е продадена в милиони копия.
И да, теорията му действително е много сочна за употреба в реалния живот, защото концепцията е изключително лесна за разбиране и прилагане. Но не можем да не се замислим над факта, че Гари Чапман е пастор в консервативно общество с дълбоко вкоренени християнски традиции и семейни ценности, в което забелязал, че браковете се разпадат. А в такова общество бракът трябва да се запази на всяка цена. Гари бил натоварен да спаси всяко хетеросемейство в околията, но как да стане? Като накара някак жените да спрат да се оплакват от мъжете си и да започнат да спят с тях. Защото кой е мъжът, чийто език на обичане не е физически контакт? В смисъл, сериозно. Това на онзи етап позакрепило браковете в Северна Каролина. Много психолози обаче критикуват системата му, изкарвайки на преден план колко е опростена всъщност и как човешките взаимоотношения са много по-сложни от това. Както и това, че нуждите на жената варират в зависимост от партньора й, но не и при мъжете, разбира се, при тях. Винаги е физически контакт. Но езиците са популярен рефрен в социалните мрежи, защото първо, концепцията може да бъде изложена за кратко време в клипче. И второ, засяга конкретна, актуална нужда, която партньорът ти не задоволява. Но количеството инфлуенсъри, които качват терапевтично съдържание, е огромно. Колко от тях са специалисти? Дори платформата BetterHelp, която уж предлага лицензирана психологическа помощ, се оказа пълна с псевдопсихолози, които нямат лиценз. Всеки здар слово би могъл да върти и да суче теории защо реагираш така, както реагираш и да се наслаждава на философстването си, но това е невероятно опасно. И споменавам онлайн психолозите, защото си давам сметка, че за много от по-младите хора те са първият им досег с менталното здраве. От тях учат термини и динамики и след това ги прилагат в животите си. Като общество винаги сме страдали от факта, че психологичните проблеми са били третирани като нещо срамно, като нещо тайно. Докато сега са публичен повод да се сближиш с някого и да срещнеш подкрепа. Откритото говорене на тези теми накара много корпорации, организации, институти и така нататък да отворят специални отдели за грижа, което също е велико, защото нормализира нещо съвсем нормално за човешкото съществуване. Но самотерапевтирането и научната терминология трябва да останат само в кабинета на психолога. Количеството хора, които с гордост решават, че имат ОКР, само защото предпочитат реда и чистотата, или пък страдат от ADHD, защото да си скролват в социалките им е много по-интересно, отколкото да си свършат работата, е притеснително голямо. И започваме да хвърляме в пространството думи, които не сме съвсем сигурни какво точно значат, но сме убедени, че ни карат да звучим по-компетентно, като травма бондинг, нарцисист и гаслайтър. Това са любимите ми изкарани от контекста. Гаслайтинг, за да сме напълно точни, дори не е официален клиничен термин в психологията или психиатрията, въпреки че е приет в практиката като полезно описание на определен вид властова динамика и манипулация. Думата произлиза от пиесата Gaslight от 1938 и филмовата й адаптация от 1944 година. В нея съпругът кара жена си да се съмнява в собствените си възприятия и здрав разум, като например манипулира светлината на газовите лампи и после отрича промяната. Гаслайтингът почти винаги е дългосрочен процес, който системно руши психиката и връзката с реалността чрез отричане, изопачаване на факти, обвинения и инсцениране на ситуации. А не както е модерно сега във всеки спор. Ако опонентът ти не е съгласен с теб, ти го обвиняваш в гаслайтинг. Това е обикновен антиинтелектуализъм, а не върховният ти кос в спора. И ако трябва да съм честна, а винаги трябва, всеки път, когато чуя някой да казва "ти ме гаслайтваш", толкова кринжвам и моментално разбирам, че разговор с този човек дори не може да се случи. Следващата тренди думичка, която мятаме насам натам срещу всеки, който не е съгласен с нас или не ни обича, е нарцисист. Според диагностичен и статистически наръчник на психическите разстройства, нарцисизмът е личностно разстройство. Не просто характерна особеност. И ние сме готови с лека ръка да хвърлим подобна диагноза срещу всеки, който ни е ядосал. Не всеки егоцентричен или суетен човек е нарцисист. Според световни данни, хората, страдащи от подобно заболяване, са около 1%. От този 1%, 75% са мъже. Още повече, нарцисизмът е спектър и всеки от нас има такива наклонности в една или друга степен. Няма как да не се сетя за един сравнително популярен български подкаст, в който две известни моми обсъждат друг известен ерген и двете една през друга хвърлят думата нарцисист, като че ли всеки път това им носи някакви бонус точки. Даже не просто нарцисист, а добавят и класически, типичен и по учебник. Дали той наистина е такъв? Не знам. Никой, освен терапевтът му, ако има такъв, не знае. И не бива да скачаме на тренда и да слагаме етикет на някого, момичета,
Мъжът, който ни е наранил, може да е неграмотен емоционално, може да е невъзпитан, може да е откровенно тъп, недоразвит буклук, нещастник или пък просто да не ни харесва достатъчно. Но това не означава, че е психично болен. Не всеки, който не ни харесва, е залудницата. Нарцисистке малка. Не бива да използваме клинични термини свободно в ежедневната си реч. Има думи и термини с категорично еднозначна употреба, които пазим като такива. Представете си, например, ако утре в други ден започнем свободно да слагаме определението доктор пред името си. Аз съм доктор Неткова. Ти си доктор Тралалайкова. Ние колективно сме се съгласили, че когато някой има доктор пред името си, то ние му засвидетелстваме специално отношение и доверие. Думата сама по себе си има определена тежест и значение, които са непроменими. Или представете си, ако сменим думата с друга. Убиец, например. Злодей. Фашист. Диктатор. Какво правим тогава, ако значението и на тези думи стане флуидно и започнем да ги използваме под път и над път, категоризирайки хора, с които не сме съгласни? Не ми отговаряйте на този въпрос. Но като изключим позитива на това, че въобще говорим за ментално здраве, поради каква ли друга причина бихме се възползвали от научните термини в ежедневната си реч, за да спечелим спора? Глава 2. Причини. Използването на по-сложен речник може да е начин човек да демонстрира нивото си. Терминологията създава усещане за достоверност и тежест, дори когато съдържанието не е толкова сложно. И да, научните термини често носят значението на цялата концепция в една дума, но представете си следната ситуация. Скарвате се с гаджето, крещите си нещо и в един момент вие вкарвате клиничните термини. Ти ме гаслайтваш. Какво да отговори той? Не те гаслайтвам. Точно така би казал един гаслайтър. И спорът е спечелен. Край, той или тя няма аргументи срещу вас. Явно вие сте наясно, разбирате повече от него, разполагате с дълбочина и анализ, каквито на него му липсват. Туше. И съвременните връзки се провалят скоропостижно, именно защото някой вкарва подобен вид демонстративно превъзходство. После казва, прекрачваш ми границите, ти ме тригърваш, ти си токсичен за мен. Границите пенке, не знам що пенка, ама така ми дойде, границите пенке трябва ти да ги поставиш. Цялата им идея е насочена към теб. Не е нещо, за което да държиш отговорен някой друг, освен себе си. Наричайки някого токсичен, ти го изкарваш от играта. Последната дума е твоя. Реално казваш, ти като човек и като поведение си вреден за мен. Не вреден даже. Отровен, опасен, фатален. Дали дадени отношения са токсични, зависи от твърде много аспекти, в които участват и двамата. И така, еднозначно казано като обвинение, всъщност твърди обратното. Че ти използваш токсичен метод, за да манипулираш, обезоръжавайки врага. Неутрализирането на партньорът и с думи от клиничната психология всъщност те упълномощава да се лишиш от дискомфорта на това да се сблъскаш с собствените си тъмни страхове, ревност, вина, срам, отхвърляне, изоставяне. Тези термини служат за етикет, под който крием уязвимостта и откровеното си общуване. Всъщност цялото това явление не е нещо ново, защото хората сме свикнали да украйняваме по този начин емоциите си. Наричаме тъгата депресия, притеснението параноя, плача истерия, въпреки че реално не са точно това. Може би проблематичното в случая е, че фокусираме тази нова терминология предимно върху романтичните си взаимоотношения, като бягаме от отговорността си. Той беше токсичен за мен, те оневинява и освобождава от вина за разпада на връзката. Намеква, че ти си бил добрият, а той злият. Аз я ревнувам от всяко момче, с което говори, но тя е токсична, защото не уважава границите ми, които са да не говори с други мъже. Това е буквален пример, който съм чувала. Точно това изместване от фокуса върху индивида към фокуса върху връзките е така казано новото 20. А напоследък все по-често се говори за loneliness epidemic. Човек би помислил, че след като сме толкова вещи в менталното си емоционално здраве, би трябвало по-лесно да се свързваме и да се разбираме. Да, знам, че епидемията на самотните хора е малко по-сложно явление и се базира и на други фактори, но все пак въпросът ми е резонен. Подмятането на терапевтични термини в ежедневието е проблематично от гледна точка на реално страдащите ментално. Ако всеки втори е жертва на емоционален тормоз, тогава как да различаваме и взимаме на сериозно тези, които наистина са? Или трябва, не дай си Боже, да има физически белези за насилие, за да повярваме? За съжаление, терапията все още е скъп лукс, който не всеки може да си позволи. Не навсякъде имаме безплатен достъп до психолози, а тези, които са безплатни, не се ползват с най-добрата слава, наясно съм. Точно заради това е естествено желанието ни да участваме в подобни разговори, да сме част от тези, които имат достъп до подобно скъпо удоволствие. Да бъдеш емоционално културен, социално грамотен и в контрол над вътрешния си свят наистина звучи изкушаващо и тренди, но и също така подобни качества не се добиват лесно.
Не става с гледане на тиктоци по темата, не става с употреба на клинични термини. За радост или за съжаление, става единствено в кабинета на лицензиран специалист. Това беше всичко за днешното видео. Надявам се да ви е било интересно и полезно. Надявам се стигмата върху менталното здраве да продължава да се вдига и да можем да говорим все по-открито за това, назовавайки нещата с точните за тях думи. Някъде по екраните ви има бутони, които трябва да бъдат натиснати. Ако желаете да ги натиснете, натиснете ги сега. Сега. И така, грижете се за себе си и ходете на театър. В театъра има много примери за връзки и взаимоотношения между хората, които със сигурност си заслужава да видим, да анализираме или поне да вземем пример от тях в личните си животи. Като цяло театъра е терапията всъщност. Това е или поне моята терапия, не знам, но пробвайте, ако не сте, и после ми пишете да ми благодарите. Ами какво друго? Няма нищо друго. Чао!